Здравейте на всички приятели! Аз като един съвсем не експерт и не чак толкова голям познавач на гъбите, реших да снимам тук едни чучулетки, така да ги представя малко на хората, примерно, които не ги познават чак толкова добре. Ето ги, майски гъби, майски чучулетки, и през април ги има. Калоцип гамбоса, на английски произношението не знам точно как е. Значи, на първо място да отбележа, че са много, изключително много. Растат така в кръг, понякога в квадрат или правоъгълник. Няма значение. Растат на големи групи и са изключително много и на гъсто. Тук оставих много малки. Бяха сигурно радиус 5 метра, да кажем, едно 5 метра. Бяха поникнали. Тук съм забравил една. Нека си да се пуска спори. Не е нужно да ги вземаме чак всички мънички. Там се вижда още една. Цена е толкова малка. Да взема тази чучулетка. Така или иначе ми е тук под ръка. Ето я. Значи, супер готино се вижда подвития ръб на шапката. Това са нейните характеристики, как да я познаваме. Подвито ръбче на шапката. Виждате ли как е подвито? Да, вижда се. Ламелите са много гъсти. Ламелите, както обича да казват някои хора. Ламелите са прихванати за пънчето с нещо като зъбно колелце. Така се нарича май. Ето ги как са захванати за пънчето. Не са много големи гъби, нито са високи. Има и по-едри екземпляри, но като цяло не е едра гъба. Пънчето вижда ли се? Така, ето ги и тия да ги покажа. Тази чучулетка е доста голяма, гъсти ламели. Ламели, аз им викам ламели, защото съм шоп, може би, защото съм шоп. Или нещо такова. Ето ги и тук как се вижда. Хубаво, много гъсти ламели, пънчето така леко. Може да се каже, че не е едноцветно, но по-скоро като цяло са едноцветни, но когато вали дъжд и има влага, тогава и цветовете се променят леко така, попиват вода доста. И така. Ето ви една шапчица. И това е. Приятен ден на всички!